Как си представяш края на света, защото скандинавците вече са го описали в ужасяващи детайли. Один има видение. Децата на Локи и неговия любим син Балдар ще донесат края на света. Ужасена, той се опитва да изпревари съдбата, оковава Фенрир, хвърля Йормунгандър в морето, а Хел заточва в подземното царство. Но неговия син Балдар остава чист, неопетнен. Него не го засяга нищо. Локи губи децата си, а когато вижда как Один пощадява своя син, но наказва неговите, огорчението му се превръща в гняв. Локи убива Балдар, бога на светлината, справедливостта и мира. С този акт реда е разрушен и започва зима, която сякаш никога няма да свърши. Один хваща Локи и го оковава в пещера. Над него поставя змия, чиято отрова капе върху лицето му. Болката е толкова нечовешка, че Локи се гърчи в мъки. Години по-късно веригите се пукат и Локи е свободен. Локи отива директно при Хел, която вече е станала кралица на подземното царство и отдавна строи боен кораб с костите на мъртви. Хел събира и армия от мъртви и когато кораба е готов, те тръгват. Двамата се присъединяват към Фенрир и Йормунгандър, които вече са се освободили. А Сурт, огнения великан, се събужда. През това време боговете от Асгард също се събират. Один събира армията от Валхала, Фрея, нейните от Фолкванг. Хемдал, стража на боговете, пръв вижда армията на Локи, която се приближава и надува рога си. Битката започва. Тор убива Йормунгандър, но умира от отровата й. Фенрир поглъща Один, но сина му Видър отмъщава за него, разкъсвайки вълка с голи ръце. Хемдал и Локи се убиват взаимно. Грасил, световното дърво, също се разклаща. И накрая идва огнения великан Сурт. Неговата роля е ясна. Умре и да отнесе света с него в пламъци. Но от пепелта на стария свят се ражда новия, много по-красив. Дъщерята на слънцето заема мястото и на небето, а двама човека, Лив и Ливтрасил, са се скрили в световното дърво. Някои богове също се завръщат, включително Балдар. Той отваря очи и вижда новия свят. Истината е, че Рагнарок не е край, а последствие. Стария свят загива заради войната, а новия е надеждата, че този път ще бъде различен.